на наказателното поле бе отправен от топката. Локомотив отново е владее възможност тук да бъде открит резултата. Имаше претенции за задържане. Очакваме с интерес повторение. Е фаулиран. Загуби равновесие. Имаше контакт с Мартин Дечев, но струва ми се по никакъв начин. Нямаше умисъл в действията на крайния бранител на домакините. По-скоро преплете краката си Димо Бакалов. А сега отличен шанс за Антон Карачанаков да търси шестия си гол от началото на сезона. Прекрасен изпълнител на свободни удари. Карачанаков, добре знаем това. Елхароби изпусна топката, след това футболист на Славия пада на тревата. Отново претенции за Дуспа, този път в другото наказателно поле. Трябва да признаем, че срещата започва обещаващо. Топката тук. А, това е удобен момент да видим спорното положение в наказателното поле на Елхароби, който тук със сигурност не се намеси достатъчно добре.